Ами, моето гадже не е съгласно да ме изпапаш. Ето въображаемо гадже, не. Не, вярно! Аз имам гадже! Кажи им гадже! Митко съвсем не е Бог. Може да се получи, ако живеехме в блок. Мони, кажи си имам гадже! Гадже ми от Враца! Има 3 залепени са. Йоу, не. Не искам да лепени гадже. Ами да, Ето го не е. ето е моето гадже. И си ме цълне страстно. Боже, нищо да гледам това. Ами, не ни яш, защото Томи ще се разсърди много. И за никой не я иска, тя ще стане стара мома с 76 котки. Бе, майто гаджето ми, бе! Абе, това е моето гадже. Може ли тя иска ми вземе гаджето? Ние сега ще избиеме за Томи. Абе, Томас е мой. Нали си имаме деца, си имаме мишка, Томи. Да. Боже, не моите. Чао, не ни яще. О, дръжи, Томас. Не ме ми вече.